Какво стана? Нищо е, какво става? А? Нищо. Лут ли сте? Не. Бъркан съм само. Ами то се лечи чак по телефоните. Да, това беше. Как? Ще те шлапаме. Здрасти. Какво здрасти? Здрасти, бе, ти го знаеш, здрасти, как си правил? Ама ще те бием, ей. Добре. Ама ще те бием. Давай, разбрахме. Ама ще те бием. Разбрах. Ще бием. Разбрах. Ей, келеш. Ей, переш. Аре, бе. Стига, бе. Какво е? Какво искаш, бе? Ти какво искаш, бе? А? Аха. Прави на играч. Какво? Стига, после ще не ми става тук. Какво да правя? Какво да правя? Какво искаш? Ами всичко искам сега. Такова така, компютър, телефон, колело. БМВ искаш ли? Не, искам... БМВ искаш ли, бе? БМВ искаш ли, бе? Искаш ли БМВ, бе? БМВ искаш ли, бе? Ей, лут! Тебе ще те пускам по интернета. Ей, БМВ искаш ли? Какво да искам? Друго искам. Какво искам? Един лаптоп искам. Сега компютърната, да става магазин пари. Да имам най-хубавата къща, да имам пари. Да, съм искам да това падне, не дойде. Значи... Магянге, не стекме, се не знам. Ама, това да паднем всеки. Много сило, те. Знаеш колко ми пука, маре, ей. Маре, де ме кармала? Бе, така ми... Карнал сен. Карнал сен, бе. Сен карнал ма се. Сен карнал, маре, не айде си, ма. Не айде си карма, маре, бе. Ама не айде си, маре. Ама не айде си, маре, кар. Не айде си карма. Ала стига, бе! Ама ко стига, бе? Кажи! Щом стига, дигай гащите заминае, бе. То с моите гащи съм ги дигнал. Дигай гащите заминае, бе. Ти ги дигай и заминай. Абе, ти на кого говориш така, бе? Боклук такъв. Знаеш как ще те бием тебе, бе? Много си отвратителен, ама. Ти си вредителен пък. Ко здрасти? Ще ти бием шамари. Бим панари, ако искаш. Кой ти панари? Ти да знала. Като не знаеш, що приказваш, бе. Идиот такъв! Стига, идиот такъв. Виж къв село тук. Мале! Куда са, аз съм. Стига си мудрала, що да удреш? Що да не те удрям, бе? Що да не те удрям? Не можеш да заплачеш. Искам да заплачеш. Стига вече. Ко стига, бе? Стига, бе. Стига, боли, бе. Боли, не виждаш ли? Не е дратовен. Стига, бе.